Малкият и средният бизнес в Русенския регион са в предсмъртна агония, анализира ситуацията председателя на Стопанската камара в Русе, професор Красимир Ениманев. Тези фирми, които бяха тръгнали да отварят работни места, направиха много работа, влязоха в едни програми за конкурентна способност и други, за човешки ресурси, които бяха отпуснати от Социалното министерство и от Министерството на икономиката. Те мога да кажа, че така са пред флага на фалита. Как ще се случи това нещо? Ще се случи последния начин. В началото ще обявят, че не работят и това ще е до момента, в който се изчистят активите и ще обявят фалитите. Малкия или микро бизнеса, семейния бизнес е, мога да кажа, в фалитна ситуация. Между 13 и 17% от малките и средните фирми, които съставляват около 93% от бизнеса, вървят към фалит заради пандемията. Виждаме, че бизнес средата тръгнаха само големи компании или мрежови компании, така наречените, и няма да можем да постигнем ефекта на оцеляването за народа. Народа няма да може да оцелее в тази бизнес среда. И резултатът ще е много плачевен, не само в демографски вид, ами и тези, които имаха желание, патриотично настроени и прочее, и те ще разберат, че трябва да са махнат от тук, защото няма управени. Най-ударени от кризата в Русенско са услугите и транспорта, коментира още професор Ениманев. Хранителните в момента дърпат за момента, но те ще бъдат ударени от ценовата политика, защото те няма да могат да платят всички такси и всички данъци. И всичко това нещо ще рефлектира върху икономическия баланс. Шивашките фирми също са изправени пред опасността да затворят. 50% от шивашкия бизнес в региона, който беше изключително силен и корпоративно работеше на Ишлеме или голяма част навънка, почти затваря. Или останалите, гледам цеховите, които бяха в страни, има вече затворени, има търсени много слабо на шивачки, докато това беше страхотен бум. Професор Красимир Ениманев прогнозира, че ако тази тенденция продължи, има опасност и за едрия бизнес в България, който може да бъде изкупен от чуждестранни инвеститори.